най-вече хоспитализирани в две от отделенията на болницата, в вътрешно и в инфекциозно отделение. И ако до преди 3 седмици през спешно приемно отделение минаваха по 10-12 души с COVID, последните 2 седмици минават около 35-40. И от тези 103 имах хоспитализирани, над 37-8 имат такива пациенти, които са диагностирани, но с установен COVID, но са насочени за домашно лечение.